Здравейте, хора! Сега ще видим тази история с това дали е истинска. Нека да започваме. Ето как се казва играта. И нека да почваме, за да видим дали това, където пише Help me или там някои неща е истинска. Леле, колкото давно искаме това бялото да ми се покаже. Някой го копира. Как изглежда? Help me get out. Той някъде е заключен ли трябва да е? Тук също имаше, ама точно не знам къде беше. Някъде отдолу. Точно не знам къде. Браво на мен. Но това значи е истинско. Така че чао-чао!